Здравейте! Вие сте с видеоканала на Утро.бг и днес ще бъдем с творчеството на Николай Драганов и по-точно с неговата книга "Разкази". Предполагам, малко хора ще са чували, ще знаят кой е Николай Драганов, затова в началото накратко ще припомня кой е той. Той е роден на 19 декември 1922 г. в село Дойренци, Ловешко и умира в София на 7 октомври 1988 г. Учи в родното си село и завършва Народна мъжка гимназия Цар Борис III в Ловеч. Трудовия си път започва като учител. Николай Драганов печата първия си разказ през 1947 г. Той е автор на биографични очерци, повести и разкази за деца и възрастни, между които "Празници", "Нашата пролет я няма", "За мен не е плакало момиче", "Ягодова поляна", "Тревожна обич", "Слънцето и бялата птица" и други. Ще сме ви благодарни да споделите с нас в коментарите вашето мнение. Успяхте ли да се потопите в този свят? Представяхте ли си го? Оживя ли за вас? Стопли ли ви? Трепна ли сърцето ви, докато слушахте? А сега ви оставям света на неговото произведение "Празници". Благодаря ви, че бяхте с видеоканала на Утро.бг. Тънки, белезникави облаци покриваха сутрешното небе и от снега и от голите черни клони на дърветата повяваше сивота, която попиваше в душата на Маринчо. 8-9 годишния син на Станчо Донков, прочут в селото като голям майстор на къщи. Друг път момчето се събуждаше на разсъмване много трудно. Можеше да удрят теникия над главата му и пак нямаше да се събуди. Най-много, дето щеше да направи, бе да се обърне на другата си страна. А този път бяха достатъчни само тихите стъпки на майка му, за да се ококори. Скочи и щом се облече, веднага изтича вкъщи. Вкъщи беше доста студено, защото външната врата беше отворена. Неда, майка му, като го забеляза, кротко го смъмри. "Що не спиш, а ми си станал толкова рано?" "Няма ли да колим петела? Нали той се коли преди изгрев?" попита Маринчо и се приближи до огнището, където пламъците на огъня яростно налитаха върху широкото дъно на аранията, закачена на веригата. "Ти за той ли?" Майка му звънливо се засмя. В същото време дойде от към двора баща му, който държеше в едната си ръка краката на охранен червен петел, а с другата го милваше по гърба. Петелът сякаш разбираше какво се иска от него. Не помръдваше, единствено кръглите му малки очи се насочваха бързо в различни насоки. "Бравос! Надвина съня, а? Я ми дай на джака", рече бащата. Маринчо веднага донесе на джака. Неговото постоянно място беше въгъла зад къщната врата. "Не се ли страхуваш да гледаш?" попита го майка. "Не", изопна се Маринчо. Станчо Донков пое на джака с оная ръка, с която галеше петела, приближи се до къщния праг, сложи върху него главата на петела, замаха с наджака и главата с червения гребен остана да лежи на дървения праг. Обезглавеният петел подскочи високо, опита се да разпери криле, падна обратно на окървавения праг, пак подскочи, само че по-ниско, после още по-ниско, за секунда замря. Направи последен опит да се издигне и се успокои отвъд прага. "На берекет ще", каза бащата. Маринчо помилва предпазливо с пръсти крилете на петела, които все още бяха топли, и се оттегли крачка назад.
Майка му спокойно го вдигна, напъха го в арнията с влажен парцал, изтри още незасъхналата кръв на прага и седна на трикрако столче до огнището. И през рамо рече на мъжа си: насечи повечко дърва, че ще трябват. Маринчо не го свърташе на едно място. Принесе няколко вършини, поигра си с котката, която беше подвила опашка до огнището. Времето летеше. Късичък беше зимният ден. Наближаваше пладне, когато пред портата на Маринчови се спряха 3-4 момчета, облечени в дебели шаячни дрехи. Маринчо, щом ги видя, изтича по партината и ги попита: в коя гора ще ходим? Ходжовото бранище, рече едно от момчетата. Малката дружинка потегли. В полето въздухът беше по-друг, по-остър. Момчетата газеха направо и снега не докоснат от ничии стъпки. Студената тишина ги караше да вървят близо едно до друго и да мълчат. Всяко гледаше пред себе си, забравил, че над него има небе, че зад него е селото. Дълбокият сняг пращеше под краката. Чак под Ходжово лозе се спряха да си починат. И тук вече забелязаха цяла плетеница от следи на птици, зайци и лисици. Някои момчета се обърнаха назад, за да разберат колко са се отдалечили от селото. Той им се стори толкова близо, като че ли не бяха вървели почти час. Щом си поеха дъх, пак тръгнаха без да си продумат. Вече по-трудно се вървеше, защото се изкачваха по хълма. Гърбовете им се изпотиха, полушубите станаха по-тежки, краката без сила. Изкачиха се на хълма и отново се спряха, за да се отпочинат. Селото пак им се стори близо. Ей го, къде е? Вдола. От онзи хребет започваше гората. Беше като омагьосан, като заспала, непробудно, завита с тоя тежък бял юрган. Момчетата лесно намериха Адриановите храсти, спутаили се в една долчина. Беше им радостно, че преди тях тук не беше стъпвал никой друг. Като че ли само Дряновите храсти от цялата гора бяха будни. Като че ли те очакваха тези момчета, скрили ушите си под вълнени шалове. Откършиха по няколко дрянови клонки, уния клонки, пъпките, на които им се сториха най-едри, и си тръгнаха обратно за селото. Този път им се видя доста далечко, защото бяха капнали от умора. Вкъщи Маринчо завари тъкмо онова, което очакваше. Майка му беше успяла да излепи пода във всички соби с жълта глина и още на къщния прак му замириса на изпръхнала кал. На огнището светлееше дебела жарава. От двете страни на жаравата беше поставен по един саджак. На саджаците сложени тенджери, в които вреха петелът и парче от свинска глава. Глиненият кръгъл капак на пеща беше прилепен плътно върху отвора, което означаваше, че хлябът е метнат и се пече. Неда, като видя Маринчо с дряновите клони в ръка, продълговатото й лице с черните вежди, извити над дълбоките тъмни очи, грейна. Плесна с ръце и викна: майчино чедо, колко много дрян накършило! Вратата на собата се отвори и баща му пристъпи. Дай, каза той, дреновите клонки да изберем една за суроватница. Баща и син седнаха в собата на ниски трикраки столчета, близо до пръстената пещ. Тесните пармаклии, прозорци, пропускаха на широки бели ленти снежната светлина отвън. След като избраха подходящата клонка за суроватница, останалите клонки Маринчо отнесе за майка си и пак се върна.
Баща му според него беше най-добрият майстор на сурвакници. И това не беше лъжа. Станчо Донков закрепи между коленете си по дебелия край на клонката и сръчно започна да извива тънките вейки, като ги превързваше с шарени конци. Стремеше се да не отрони нито една пъпка. Така стигна до върха на клонката. Със сойката старателно обели корицата на суровакницата. Така я обели, че тя оставаше във вид на малки пулчета. Сурвакницата не се правеше лесно. Траеше с часове. Маринчо следеше и най-незначителното движение на баща си. Знаеш, че навън е студено, снегът е замръзнал, а тук в собата чувстваш как топлият вечерен зрач милва лицето ти, ръцете ти. След като направи сурвакницата, баща му каза със задоволство: по-хубава от тая няма, и му я подаде. После излезе, отиде да приготви пачата. Вкъщи газената лампа хвърляше мека светлина върху брашненика и лавицата с наредените по нея съдове. Майка му на Маринчо точеше с точилката на синията тесните листи за баницата и подреждаше в тепсията късметите, дряновите пъпки, свързани на малки китки. В по-малка тепсия лежеше свареният петел, поръсен със сол, червен пипер и сминдол. Маринчо се прикалами бързо до майка си и се загледа в ръцете. След малко и баницата с късметите беше готова. Майка му сне тенджерата с пачата, сетне постави на свободния саджак тепсията с баницата и рече засмяно: втасахме на време. И поразрина с дилафа въглените под тепсията, за да се пече на по-слаб огън. Вкъщи миришеше на сухи дърва, на горещи въглени, на топъл хляб, на сварено месо и баница. Но Маринчо не остави майка си да почини. Искаше да дойде тя в собата и да види сурвакницата. Неда не можа да устои на неговите молби. Според нея сурвакницата беше толкова хубава, че едва ли щеше да се намери друга по-хубава в цялото село. Тъй се измина още час и нещо, докато беше приготвено всичко за вечеря. На синията беше сложен хлябът, току-що изваден от пещта, свареният петел, сърмите, баницата с късметите. В огнището дървата догаряха. Станчо Донков най-напред разчупи петела, отдели костите, обра бялото месо около гръбнака, после сложи гръбнака пред очите си и съвсем сериозно се загледа в него. Той розовееше като далечен изгрев. Маринчо и майка му притаиха дъх. Какво ли щеше да каже стопанинът на къщата? И той каза: на берекет ще е тая година, на голям берекет. Дай Боже, рече Неда. Станчо Донков пое от ръцете й още топлата пита, разчупи я на няколко парчета, сложи ги едно върху друго, така че се образува висока купчина и произнесе прочувствено: през новата година копните ще станат по-високи, отколкото миналогодишните. Хапнаха от сърмите, после от петела и стигнаха до баницата с късметите. Станчо Донков не посегна с сойката към нея, за да разреже, а каза всеки да си отчупи колкото си иска. Маринчо тайничко се надяваше, че ще му се падне парата, но нищо такова не се случи. Парата се падна на баща му, дряновата клонка с трите пъпки, които представляваха семейството на майка му, а клонката с четирите пъпки, наречена на кравите и теленцата на него.
Баща му сложи парата в кесията си и се засмя. Ха-ха, да се множат. На всеки от нас се падна добър късмет. Опитаха и от пачата, приготвена с много подправки. Тая вечер хората си лягаха по-рано, за да може Васил по-спокойно да похапне от сложенето на синията, която не се вдигаше до сутринта, и да не се успиват сурвакарите, които трябваше още в тъмно да започнат сурвакането, да грейнели слънцето, вече да са нанизали криваците с краваи и турбичките да са напълнили с подаръци. Маринчо легна между баща си и майка си, притиснал здраво до гърдите си сурвакницата. Майка му угаси лампата, помилва го по челото и заспа. Маринчо сън не го хващаше. Сърцето му топтеше развълнуван. Очакваше нещо. И ето, че го дочака. Вкъщи се чуха предпазливи стъпки. И Маринчо не издържа. Как ще издържи? За първи път му се случваше нещо, което винаги е очаквал с нетърпение и все не е успявал да го дочака. Заспивал е дълбоко и е пропускал тайнственото появяване на Васил. А ей го, че дочака и побутна баща си. Какво има? Попита баща му, като се прози на шум. Не чуваш ли? Сякаш не прошепнаха устните, а сърцето на Маринчо. Някой се разхожда из къщи. Тъй ти се е сторило. Опита се да го успокои баща му, а в къщи пак се чуха нечии предпазливи стъпки. Ето! Повдигна се на лакти Маринчо и цялото му тяло затрепера. Прав си, рече баща му и викна високо. Василе, вземи си и от сърмите, и от баницата, от всичко си вземи. Ако искаш, нищо не остави на синията. Обърна се към Маринчо. А сега спи. Нека си прави каквото си желае късният гостенин. Но кой може да заспи при такова нещо? Маринчо се изтегна по гръб, без да изпуска сурвакницата, и погледът му се заби като свредел в таван. Превърна се целият на слух. И чак на разсъмване, по петляно време, подремна, но съвсем за малко. Напрегна отново слуха си, вкъщи беше тихо. Знаеше от майка си и от баща си. Пропеят ли втори петли, вече не трябва от нищо да се страхуваш. И той, набрал достатъчно кораж, се смъкна от леглото и, както беше бос, безшумно запристъпя към вратата. Вкъщи беше по-тъмно и по-студено. Малко остана да се препъне в синията. Тънка сива ивица лежеше на пода. Идваше от къщния праг. Маринчо стигна до тая ивица и махна резата на вратата, която малко се пооткрехна. Приближи се до синията. На синията нямаше дори и къстче хляб. Може ли Васил да изяде всичко, каквото беше останало от вчера? Помисли си Маринчо. И тък му се чудеше, когато една тежка ръка легна върху рамото му. До него застана баща му, наметнат със старата си полушуба, бос и гологлав. Какво правиш тук? Шепнешком попита той. Маринчо се озърна, не забеляза нищо подозрително и рече, като вдигна глава, за да види баща си по-добре. Татко, кажи. Ама всичко е изял тоя Васил. Хайде да влезем в собата на топличко и там ще поговорим. Хвана го за ръката баща му и го поведе. Беше се събудила и Неда. Тя попита все още сънена. Къде се разхождахте по никое време? Ами Васил изял всичко, малко смутено рече Маринчо, като се приближи до леглото. Как тъй? Отметна Йоргана майка. Нищо, рече примирително бащата.
На Васил никой не бива да се сърди. Може пък той да ни е най-големият късмет. Обви с 2 ръце Маринчо през кръста, вдигна го и го занесе до леглото. Маринчо и не подозираше какво се беше случило тая нощ в техния дом. И откъде ще подозира? Нямаше навършени още 9 години. Много по-късно, когато под носа му се образуваха тънки русоляви мустачки, научи истината. В оная далечна нощ един истински Васил беше прибрал до друха сложеното на синията, казваше се Васил Героя, известен в целия ловешки край в ония години като закрилник на бедните и страшилище за иззедниците. Така. Голяма Коледа. Когато застанах на къщния праг, по небето, по бистрите му заливи, още светеха тук-таме бели звезди, но по шосето, което минаваше близо до нашата къща, вече се мяркаха сурвакари. Бях облечен и тоя път, както на малка Коледа, но без маминия шал, дето така хубаво намирисва на хума. Освен това бях презрамчил шарена турбичка за роднинските подаръци. Още не бях стигнал до портата и някой докосна рамото. Баба. Какво ли е дошло на ум? Вероятно някакво последно наставление. И не сбърках. Обещах и на никого да не казвам онова, което ми поръчи. Нашият дом като че ли още спеше сред мълчанието на януарското утро. Аз знаех, че всички са се събудили и бръмчат като пчелен кошер. Нали и братчето ми и по-малките ми братовчеди се стягаха за коледуване. Тях ще ги води баба. Може, не иде по улиците да се срещнем. Най-напред ще се отбия в съседите, докато още не се е разсъмнал. Обиколих ги набързо и веднага се спуснах сред село. И ето ме в дома на баба Стояна, сестра на дядо. Беше ниска жена с прошарени коси, почти скрити под момията и с най-благата усмивка, която съм виждал в живота си. Тя ме съгледа от горният праг на къщата, плясна с ръце и викна весело. Ей го нашия, колежданин! Докато се изкачвах по стръмната и тясна каменна стълба, до баба Стояна застана дядо Гъню. Мъжът ти, по-висок от нея и както ми се струваше доста строг. Мъничко се плашех от него. Щом стигнах до горния праг, дряновата сурвакница заигра по гърба на старата жена. Но тя я хвана и ми каза ласкаво, поучително. Най-напред влез в къщи да се постоплиш. Първо ще сурвакаш дядо си Къню, защото той е стопанинът на тоя дом. Сайбията напокон мене, защото аз съм стопанката, а подир той бати синачко и буля ти Дона. Такъв е редът. До огнището баба Стояна ми поднесе ниско столче, на което се отпуснах срамежливо. Протегнах ръце към буйния огън. Дядо Кънчо се засмя. Ами, рече той, защо не смъкнеш ръкавиците? Усещах как пламъците на огъня ме милваха. Ставаше ми хубаво, сякаш се намирах сред зелена поляна с цъфнали божури. По светлината, която проникваше през пролуките на затворената къщна врата, познах, че вън бързо се разсъмваше. Сурваках дядо Къню. Внимателно го удрях с дряновата пръчка по гърба, по раменете, като изговарях ясно думите. Сурва, сурва, година, честита нова година. Той стоеше спокойно, малко поприведен, замислено усмихнат.
После пристъпих към баба Стояна, до която вече се бяха изправили нейният син, бати Начко, светло кестеняв с бяло кръгово лице и снаха и Буля Дона, мургава с изопната кожа на лицето. Баба Стояна ми рече тихо: я виж, дядо ти Къню какво ще ти даде, дето го сурвака толкова хубаво. Дядо Къню бавно протегна ръката си към вътрешния джоб на полушубата, извади кожена кесия, с 2 пръста изтегли от нея съвсем нова банкнота и ме попита дяволито: в кой джоб слагаш парите? Баба Стояна сурваках най-дълго. През цялото време на сурвакането тя все се усмихваше. Накрая рече: да ги видим сега, на кого подаръците са по-хубави, на дядо ти Къню или моите. Баба Стояна пъхна в турбичката ми сухи круши и орехи, като ми подаваше копана от петела и голямо парче от свинската кървавица. Ми поръча непременно копана да го дам на дядо Драган, а кървавицата на баба Йонка. И ми спусна в джоба няколко дребни монети. След като сурваках бати Начко и Буля Дона и сложих на кривака кравая с ябълките, аз си тръгнах. Улиците вече гъмжаха от сурвакари. Едни, като мене, се движиха сами, нарамили криваците, а други, по-малките, ги придружаваха техни лели, стринки и баби. Струваше ми се, че утрото идваше от замръзналите локвички, които на места бяха сини, на места сребристи. За първи път съм сам на голяма Коледа. Турбичката ми вече натежаваше, толкова много подаръци бях събрал. Зимният въздух ме пощипваше по ушите, но от това ми ставаше по-приятно. Щеше ми се да посетя всички родни. Кучетата лаеха, петли се обаждаха още тук-таме, а човешката врява, смях и говор на млади и възрастни стигаше до небето, което ставаше все по-бистро и по-бистро. Слънцето тък му изгряваше, когато като дъно на кринка и аз стигнах до портите на дядо Илия Първанов. Той беше най-малкият брат на дядо Драган. Казваше се Първанов Илия, защото беше осиновен от дядо Първан, съпруг на сестра му, баба Цона, които нямали свои деца. Дядо Илия също беше нисък като баба Стояна и толкова добър като нея, с такива очи като нейните и със същата блага усмивка. Отворих портата и тръгнах по широката каменна пътека, която ме отведе до една телена ограда. Отворих телената порта и продължих да вървя. 2 каменни стъпала заприщиха пътеката. Над стъпалата зееше широко разтворена врата. И тък му стъпих на първото стъпало. Друга врата по-навътре се отвори и в рамката се изправи дядо Илия. Беше с кръгъл калпак на главата, черна плетена на ръка вълнена фланела, с златната веришка на джобен часовник пред гърдите, с черен, недоизгладен добре панталон, на краката с черни сандали, грижливо почистени. Като ме съгледа, за секунда се спря. После се засмя, така се засмя, че отстрани златните му зъби блеснаха като светулки и викна: Ей го на дядя юнака! С кого приказваш? Чу се женски глас от вътрешността на стаята. Ела го виж! Още по-високо се засмя дядо Илия. От вратата надникна жена му, баба Радка, също добре облечена, но не така спретнато, като баба Стояна. Ей го, юнака! Него ни фортуна може да го спре.
Веднага се досетих, че намекваше за малка Коледа, на която само аз и тинето на Цанко Бозаджията бяхме коледари. Нищо. Я сега ме нашиба и здраво по кръста, че нещо ме щракна. Ама да не ме жалиш, шибай, а пък аз няма да ти остана длъжник. Сурваках и баба Радка и бате Първанчо, синът му, и кака Марийка, снаха му, и внучките Радка и Пенка. Дядо Илия ме въведе в стаята, в която спяха с баба Радка. В стаята имаше дървено легло, ламаринена печка, която беше запалена, и се чуваше как пукат вътре сухите цепеници. Няколко стола с облегалки и тесен одър, сложен до широкия прозорец. Слънцето като че ли влезе заедно с мен в стаята. Толкова светло беше. Дядо Илия се отпусна на един стол, хвана ме за ръката и ми рече: я ми седни на коляното. Смятах се вече за голямо момче и ми се стори обидно да го направя. Ама аз опитах се да възразя, но дядо Илия ме прекъсна. Сядай! Такъв юнак заслужава такова уважение. Обърна се към баба Радка и без да се усмихне и нареди: донеси от бабицата, донеси кървавица от тънките черва и дебелото черво. Донеси голямата кутия с лукчетата и по-малката с карамелите. Ама ти, досвидяй се на баба Радка. Нали имаме и други коледари? Няма аба, няма ама. Прави той, което ти се казва. И не се бой, и за твоята рода ще има. Обърна се към бати Първанчо. Нали тъй съм, синко? Точно тъй, тате, рече шеговито бати Първанчо и намигна незабелязано на кака Марийка, скръстила белите си пухкави ръце под гърдите. Баба Радка донесе всичко, каквото й беше поръчал дядо Илия. Той се пресегна, взе ноша, поставен на близката масичка, покрита с розова мушама, и отряза едно парче от бабицата, голямо колкото мъжка длан, и го пусна в торбичката. Смести в нея и кутиите с лукчетата и карамелите. И като засухка върхът на единия си мустак, леко ме млясна по рамото и викна: на юнак така му се пада. Юнак, на който не му мига окото от снежни фартуни. Добре си история, дето си ходил в такова лошо време на малка Коледа. Само тъй се спастрят старите наши обичаи. Слязох от коляното му и нагласих торбичката зад гърба си. Бати Първанчо подхвърли: ще ти изкриви рамото торбичката. Нищо му няма. Пак светнаха страничните златни зъби на дядо Илия и допълни: знаеш ли къде е ходил на малка Коледа? В Рашкината нас. Стоплил си сърцето на една сиротинка. Браво! Не остана дом на роднини, в който да не съм отишъл. Кривакът чак догоре се изпълни с кравай. Кравайте на бабини Стоянини, на бабини Иванкини и на дядо Илия се открояваха от останалите. Личаха отдалече по големината и по формите си. Само 4 пръста оставаха свободни до горния край на кривак, там, където го държах. Заледените локвички се бяха разтопили и в бистрата вода, събрала се в тях, се оглеждаха най-малките сурвакари. Те се блещеха, издуваха бузи, смееха се, мръщеха се и потропваха с крака. Дечурлига, нека си играят. Навред белота, слънце, заснежени улици и сини прозорци. Ето я най-сетне късата, ала широка улица. И отдясно, като вървиш на запад, е нейната къща.
Сега тя ми се стори по-друга, отколкото когато я видях за първи път в оная снежна буря на Малка Коледа. Къща, като много други къщи в селото, на маза и един приземен етаж с два тесни пармаклии прозорци и с стръмна каменна стълба. Щом застанах пред портата, сърцето ми се изкачи в гърлото. Наблизо се издигаха трите кубета на църквата, потънали в изкрящото синьо сияние. Куче не пролайваше. Улицата сякаш отдавна беше забравена. С някакъв непонятен страх отворих портата. Тя дори и не изкърца. Издаде само един неопределен шум, нещо като прозявка. От портата до стъпалата на къщата бяха нахвърляни плочи, които не бях забелязал преди седмица, защото са били затрупани с дебел сняг. Так му стъпих на една от тези плочи и чух нейния сипкав глас. Все си мислех, че ще дойдеш. И дойде. Така се изплаших от този глас, че малко остана да изпусна кривака. Рашкината Наса сечеше дърва на дръвник. Какъв ти дръвник? Няколко наръча сурови съчки. До висок и широк пън тя се беше полуизправила. Кожухът ти беше само на кръпки, на краката с големи, не по мярка гумени цървули. Рашкината Наса остави на Джака на пъна и тръгна с колеблива крачка към мен. Като ме наближи, разтвори широко ръцете си, но не й достигна кораж да ме прегърне и те паднаха като отсечени. Между сухите й устни се прокрадваха два зъба, кафяви като коренища. Смая ме момията й. Единственото ново нещо беше тя. Толкова нова, сякаш току-що е извадена от раклата. Ситни бръчици покриваха лицето на старата жена, които го правеха да изглежда печално, като самотно дърво сред полето в късна есен. Кестенява тъга лежеше в очите й. Всичко това не можеше да се скрие. Не можеше да скрие радостта й, че пак съм дошъл в нейния дом. Стъпвах по плочите. Тя вървеше малко отстрани, но успоредно с мен. Нещо ми приказваше, ала аз не я чувах, защото очите ми бучаха. Снегът по стъпалата беше изметен. Вкъщи излепено с жълта глина, почти изсъхнала. На огнището мъждукаха няколко главни. Може би от тяхната светлина наоколо изглеждаше по-просторно, по-уютно. Собата, искаш ли да влезеш? Ме покани тя. Не. Що ме тъй, поне седни на столчето близо до огъня да се постоплиш. То времето се гинка, не е като на Малка Коледа, ама зима е, студеничко. Ще ти донеса и кравая. Голям кравай съм ти умесила, по-голям от тия, дето са на кривака, и сухи круши съм ти приготвила. Знам, че баба ти, кака Йонка, Господ да я поживи, няма нужда от нищо, ама все таки армаганец е. Щом Рашкината Наса се върна с един наистина много голям кравай в ръка, взех го, сложих го на кривака и преди да ми донесе сухите круши, рекох: той е за тебе. И облегнах кривака на стената. Какво каиш? Говори по-високо, че от скоро време не чувам нищо. И той. Свалих торбичката от гърба си. Нещо разсърди ли се? Уплашено се надвеси над мене старата жена. Друго нищо не виждах, освен новата й мумия, така ми тъмнееше пред очите от вълнение. И тия пари! Бръкнах в джоба си и извадих цяла шепа пари. Тя съвсем се обърка, старческото й уморено лице се вкамени. Струваше ми се, че ако се забавех още миг и тя не ще издържи, ще рухне пред краката ми. И за да не се случи той нещо, аз викнах, както ми се стори по-високо, отколкото трябваше.
Тая година на голяма Коледа съм твой колежданин. Тъй ми поръча баба да ти кажа. Мой колежданин. Повтори 2 пъти съвсем слисано и закри ръце с очите си. Рашкината Наса плачеше от щастие. А аз усещах как ми ставаше топло, приятно топло в гърдите, сякаш горееше в тях кротък огън. Добре, това е